разбера. Какво през това време? Кажи, Георги, какво има влез? Какво е станало? Нищо тук. Правиш, Георги, тук. Хайде, събуй се, виж през кое време идваш. Аз так ме си четох книгата, трябваше. Искаш ли аз утре да дойда във вас и ти после... Или... Да, аз първо да дойда във вас и ти после в нас да се преместим. Искаш ли? Так му да звъдиме на непознати номера, да ги пранкваме за Хелоуин. Какво ще кажеш? Ами да, не е лоша идея. Той без това нещо партито ни. Организаторите малко се скараха. Нищо, нека ние да сме си двамата, да си звъниме на непознати номера, да бъде по-хелоуинско такова, а после, нали да. Да бе, може, що не. Значи сега е почти 8 часа. Ще дойдеш ли на партито, което организира Дари? Ще дойда, но имам една специална изненада за теб. Купи ти този парфюм. О, благодаря, но аз имам... Айде да ходиме вече, да тръгваме. Какво ще кажеш? Да, айде. Между другото ти препоръчвам моята книга да я прочетеш за въркулаци. Тъй като наплаша. Аз не чета. Аз само ти кажа, че нали ми сърдиш за парфюма, защото наистина знае, че имаш такъв. Не, Георги, спокойно. Хайде, че закъсняваме! Айде, не ми давай толкова зор. Ние Аз трябва, хайде. Много яко парти, Дари. Искам една солетка все пак. Що сме дошли на това? Ела да идем. Аз ще идам в кухнята за нещо. Добре. Вкусни солети купила Дари. Сладка. Тя къде изчезна? Не знам, отида посреща гостите. Хайде, вече трябва да си ходиме, Дари, трябва да се оправя, защото утре на народни танци, има си уроци, момичето и трябва. Просто това е 10 часа и виж е тъмно, хайде да ходиме. Хайде, влез в нас. Ще останеш при мен да спиш, защо не пипай там, че мамата ти ще ми се кара сега. Тихо. Майка ти и баща ти къде са? На ресторант.